Ела тука, бе, ти, бе. Ела тука, бе. Летящи холандец. Ела тука ти, бе. Кой фърчи във въздуха, бе? Чакай, аз да видя, бе. Кой връчи, бе? Ей! Абе, я да видя с кой лети там, бе. Абе, кой фърчи там, бе? Абе, летящия холандец, бе. Народно се дига краката. Иска да спрежеш. Ей! Какво блясаш, бе? На кой се караш ти, бе?